Здравейте, това е Легенди, аз съм Георги Харизанов, днес с продуцента Веселин Вълчев сме домакини в поредния епизод от серията Здраве, свързан за ваше щастие на повечето наши фенове и със спорта на доктор Мариан Добрев, МБАО Света Богородица, биш главен лекар, доктор, как е правилно да се каже, на Левски и ЦСКА, в момента работи с Федерацията по удоволствие и гимнастика. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Не знам къде започна, защото толкова много неща имам да питам и да си говорим. Първо, какво лично вас ви насочи към ортопедията и към травматологията? Всъщност, наистина любовта към спортистите, към това да ги лекувам. Факт е, че ако аз спи 9-ти клас, това научих италиански. И така, нашите, нали, ходихме в Италия с тях. Взех си една книга на Торнодио на италиански, тогава Торнодио беше много топъл за топ. И оттам почнах, имаше една специална глава за контузии и монтузии, оттам почнах да си мисля, аз па дали да не стана някакъв да ги лекувам спортистите. И всъщност това ми беше мечтата. Още от тогава? Още от тогава. Да лекувам спортистите. Не като студент по медицина си чуи какво е специализиране? Не, не. Не. Имах желанието да се занимавам с спортистите. И общо взето много бързо се сбъдна. Още докато бях студент, започва ми се дава възможност да хода. Бях първо на помагах на юношите на тия ЦСКА, където бях във В-група, когато Гриша Ганчев ги взе. След това бях с малко с националите, точно при завършването. И така, още преди да завърша, започнах да се бутам там, особено в футбол. С какво се занимава един доктор в спорта? Защото клишето е, че доктора мястото му е в болницата и когато спортисти се контузи, той трябва да отиде да го излекува. А всички, които са навътре в материята, знаят, че хиляди пъти по-важна е превенцията. Да. Какъв е вашия daily job? Що се касае до превенция от контузия? Защото като стане белята вече, Така, пътя първо, е ясен. Първо daily job в момента ми е главно в операционната, не? Но когато бях в Лески, бях 24-7, защото все пак за големи отбори, за големи федерации, за такива неща, трябва си 24-7. Така, нещата, които можеш да помогнеш като превенция, ти даже ти ги знаеш, защото си в добра форма, предполагам, че ги разбираш. Хранителното възстановяване и физическото възстановяване. Двете неща трябва да върват взаимно. Не може само да пиеш някакви хапчета и да очакваш, че имаш добро възстановяване. Не можеш само масажи да правиш, някакви криосани и да очакваш, че имаш възстановяване, ако ядеш тъпо или пък пиеш някакви глупости абсолютни. И не ги съобразиш с себе си. Тоест, трябва хранително възстановяване и функционално, и физическо, и всякакво за превенцията на тия неща. И трябва да се контролира степента на натоварване. Да не се увличат треньорите. Много малко, точка, много малко. Сад не е хубаво това се коментира толкова много точно от мене, но малък е броя на треньорите, които го разбират това нещо. За щастие по-младите са окей. Okay. С това и разбират и оставят, наблюдават си спортиста, за който се грижат. Клишето винаги е било, колкото повече, толкова повече. Убий го от бой. И ако издържи. Кой успее? Кой остане? Значи не си за тук. Да, може и така, ама в един момент, като имаш един отбор от няколко човека, от 20 човека и те 15 приключили, нали, тогава ще си дадеш друга сметка. Така че няма как така да стане. Какво определя дозирането на натоварванията? Функционални изследвания, медицински функционални изследвания? Функционални изследвания, разбира се, но ти в крайна сметка с тия функционални изследвания трябва да намериш начин да дигнеш нивото. Много от спортистите след функционалните забелязваш, че не са толкова добро състояние, колкото ти си иска. А пък други са в доста добро и при тях може да само да стабилизираш нещата. Споменахте Италия, какво прави разликата всъщност, когато аз много обичам да го давам този пример, преди години ЦСКА с Ювентус играха и Раванели след мача се съблече си дава фанелката и той като се съблече гол до кръстите, всички спряха. Работата извън тренировката. Работата извън тренировката прави разликата. Извън футболната тренировка. Не само футболната, каквато и тренировка. Трябва да го приемеш тия професия. Както ти не даваш, само взимаш интервюто, правиш подкаста, ставаш тръж, почнеш да се интересуваш. Или пък аз да отида в операционната, да отида при спортистите, ставам и се тръгвам и край. Всичко приключва. За днес толкова. За днес толкова, аз почнах да занимавам с това. Да, 5:05 вече. Не. Край, не. Това не става. Ти знаеш, за да имаш професия, да правиш някакви неща в твоята професия, трябва да занимаваш допълнително. Трябва да се интересуваш как да подобриш своята работа.
И просто някакси забелязвам, че хората на Запад, спортистите, знаят, че това е тяхната професия. Не го приемат като някакво хоби. И тук има, разбира се, такива спортисти. Но както си личи по успехите в то много спортовете, са по-малко. С тия неща малко, нали, като ги говориш, има реакции, но това нека, е факт. Нека има реакции, защото не може да си, не може да си професионален спортист и да спиш 4 часа. Точно така. Не може да си професионален спортист да отидеш на кафе, сутринта висиш на кафето, отидеш на тренировка, след това пак висиш на кафето. С наргилето. Все тая с кое. Не, то, ако ти харесва, ако не ти пречи, не е проблем. Ако ти свършил работата, аз това за наргилето... Ама свършил ли си я? Да, свършил ли си я, това е. Това е. Контрапункт е, ма те тук толкова ни плащат, то па едни спортисти, ако пробие, ще пробие. Аз това никога не съм го разбирал, между другото, защото след като си посветил живота на това. Да, си, но трябва да си посветиш живота. След като си тръгнал, поопити се да станеш най-добрия, дай газ. Да, са ясно, не всеки ще те забележат, че отидеш и ти ще почнеш да взимаш колкото онези взимат и това оправдание ще приключи. Да, да. Но тук не става просто само за футбол, защото хората малко, нали, като говорим, приятно. Изобщо за спорта. За спортовете. Изобщо за спорта. Федерациите са много така, като изключвам художествената, сега това, в това отношение, нали, Илана Раева гледа всичко да е много окей, но повечето федерации, виждам, нямат, елементарни неща нямат. Нали, това също, това влияе на спортиста, влияе на професионалиста. Той си казва, какво правя тук? То никой ценно не ме зачита. Цено те нямат, за една криосана дават собственици пари, за един масаж дават собственици пари, за едни такива неща дават собственици пари. В един момент той почва да търси спонсори къс едно на някакъв певец. Не? Да. Ето, аз не знам как излиза сметката между другото в повечето спорта. Това ти казвам. В повечето спорта. Да. То не че на футбола много му излиза сметката. Говорят и медицинската гледна точка. Другите неща те си знаят. Просто медицинската гледна точка, така българския, хората в българския спорт, които са на най-високо ниво, просто трябва да променят отношението си към здравето на спортистите. Защото когато спортиста в клуба или в федерацията се чувства сигурен в този човек, който е там, дали 24-7, дали не е, когато е сигурен, той е по-спокоен, каквото и да му се случва. Той ще тръгне да играе с някаква по-лека контузия, защото е убеден в човека, който той ме казва, спокойно, нищо не му остане. Случва се, минава матча, почиваш. А какво седат и обикалят цяла България по докторите? Това се случва. И това също влияе на психиката на спортиста. И влияе, разбира се, защото ти дава увереност. Това ти дава увереност. Да. Че мога да разчиташ. А те въобще, така се едно, някакъв там да вземе да седи. Някакъв, там има един масажист, дето. Това по принцип важи за всички хора, между другото. Да, защото да. Не само спортиста това трябва да е здрав и да дава най-доброто на работното си място. Точно така. Откъде се почва? Откъде започва разговор? От настройките, изобщо психическите, да спазва човек режим, от дисциплината, от конкретни неща, от хранене, от възстановяване, откъде започва разговора? Кое е фундамента на цялата история? Фундамента на цялата... Дисциплината е винаги това, аз даже нямаше го спомена, но фундамента е... Няма нужда, казваш. То без това не... Да. Не ста. Не тръгва разговора. Не става. Еми, толкова нямаш дисциплина, какво да си говорим? И воля и така и неща. Основата е, според мен, е храненето и да наблюдаваш организма си. Да наблюдаваш организма си, кога се чувстваш по-добре, кога, т.е. след какъв тип тренировка, как се чувстваш, кои неща не ти влияят добре като хранене. Друго основно нещо е, пак казвам, физическото възстановяване. Защото не за всеки една криосана или една сауна или един масаж е еднакво окей, както за други. Това не както колеги, които са гостували, споменали как всичко е индивидуално, всичко е, това е така. Така е, аз имам приятели, които не мога да ги вкарам в криосана, имам приятели, които на дълбок масаж спортен не мога да ги вкарам. Не мога, да. Отива веднъж и повече вика човек, това вика, нема ти го, простим докато съм жив. В смисъл, няма шанс. Да, и това е идеята, че трябва малко и сами да си наблюдават организацията. Това е важно да се каже на спортиста. Да си го наблюдава и да изисква също от себе си. Да изисква да се храни добре, да се храни правилно, да се храни правилно около тренировки, защото това е много важно. Ти може да се храниш добре, но около тренировки се променя храненето. Около състезания се променя храненето.
трябва да имаш тази информация, която нямаш, да я вземеш и така. И се променя физическото възстановяване, функционалното. Не можеш да отидеш сам преди мача, защото на следващия ден ще си като... Ето. Така, все още има. Да. Това са основните неща. Основните неща да наблюдаваш. Според мен трябва просто да се интересуваш в момента, има възможност да наблюдаваш и да се интересуваш от хора в твоята професия, в твоя спорт, на по-високо ниво, какво правят. Шо? Вече има ужасяващо много информация, и преди не. Нямаше, сега и това не е оправдание. Хората не го крият. Хората не го крият. Един Антони Джошуа, един Кристиано Роналдо, никой от тях не крие как се възстанови, какво прави. Това са просто примери. Да, да, да. Не, човек ако реши да търси, те между другото, Nike имат много хубав подкаст, Nike Trend се казва, Райан Фохарти го води, който е маркетинговим директор, да. Той се знае успелите атлети, с доктори, точно. За възстановяване, за методика за трениране. Точно. Прекрасна история, пускай си, слушай, ако не си бягал от английски си ти. Това са много важни неща. Знае ли спортиста какво да... В смисъл ти казваш, нека да минем на ти... Това вече е нашата... Е, на ти, да. Това е вече нашата работа, да сме хората, които да ги насочваме. Те да разчитат на нас. Защото той да наблюдава, ама какво? Те да разчитат на нас. Кое? Да ни питат, задават въпроси. Това казвам, че ето това е на главния спортен доктор в един клуб или в една федерация основната роля. Да учи. Да помага. Да мога да го насочва. Да. Не, да мога насочва. Да може да го насочва и да му дава спокойствие с качествата си. И с това, че му разчита на този доктор. Колко различни са начините и методите за поддържане на един здрав организъм в различните спортове? В смисъл, доколко варира разликата в храненето и възстановяването, да речем, груб пример даваме, но той е лесен за разбиране между една художествена гимнастичка и един футболист. Много варират. Първо, количеството към калории. Второ, типа, откъдето идват калориите. Тоест, съотношението протеини, мазнини, въглехидрати. Това съотношение е много различно. Това за храната ли говорим или по принцип? Изобщо. И за храната, нека почнем от храната. Защо да. Е много различно и високоенергийни спортове, предполагаш? Защото футболисти, освен, че имат тази анаеробното натоварване, като нали, при такива неща изведнъж натоварването, да. Има и аеробното, което 90 минути трябва да е... Кръжи по терена. Да кръжи по терена. Докато при художествената гимнастика едно непрекъснато анаеробно натоварване. Минути след това излиза на... Да. Аз степиха му казвам, не се казва така. На килима. На килима, душка. На килима. И тя, нали, надявам се да няма той в този спорт. Макар че ви моля да започна, не? Доктор Хубенов, между другото, скоро ме се пошегува с мен и вика, намерил съм ти работа като доктор на мъжкията художествена гимнастика, че в Япония има, пошегува се. Та, шега малко. Да, малко, да. И... Та... Чакай, че се стих за шегата и ми стана тъп. За момент си го представих и ми спрем. Но имаме в Япония, има. Марш от тук. Така. Самураите стараят художествени и гимнастически. Момичето за 4 минути трябва да направи изключително много да. Резки и такива доста, между другото, доста натоварващи движения. Те вече имат от около 3-4 години, малко преди аз да отида при тях, вече имат и части от спортната гимнастика, което променил се доста спорта. Задължителни елементи. Да. Просто се е променил доста спорта. Техния. И то за 5 години. Корено. Аз това питах и не вярвам. Другото, което е само извинение, другото, което е разликата в храненето, все пак тук говорим повече за, защото има и женски футбол. Дори разликата между мъжки и женски футбол също трябва да се съобрази с пол, все пак. И с израстването на организма, с типа хормони и така нататък. Затова трябва да се правят изследване. Да. И така. Легендата за художествените гимнастички беше едно време, знаеш, от днешка Робева. Там половин ябълка на ден и четвърт морков. Съжаление, и сега има такива, които що вече, хора? Решава така да прави, защото в принцип трябва да... Това художествената там е много неприятно за тях, защото те, освен че трябва да се изпълняват, спомнато трябва да имат и начин на изглеждане. В
футболиста се така как изглежда, ако е, нали, Джердан Шакири си е топ, какво? Еми да. Не, той е на... Дали е строен и такъв, какво значение има? И на онзи Роналдо, като му видиш различни снимки от различни периоди в кариера, те са различни хора. Обаче един шут, един гол, в смисъл. Да. Там и, и го фани. Да, и го коремче има. Горе, кой го фани? Айде, да, взема докато. И там е много неприятно, но вече, нали, нещата са достатъчно изучени, за да може една гимнастичка си направи. Значи и има достатъчно хранителни добавки, които са позволени, не са забрани на това, които работят и може също да ги ползва. За да си набави необходимите вещества, без да... Да си набави веществата, погощи излишни калории. Да. Точно така, и едновременно с това да си повлияе на организма, да свали излишни такива, без да повлияе на качеството и на здравето. Това е истината. Добре, а футбола... Докато тренира, разбира се, докато лежи. Така. Футбола обаче, някой ще каже, какво толкова само бягат. Окей, контактен спорт, има рискове от контузии, много резки движения, има непредвидени, странни демаражи, финтове и така нататък. Предполагам, че свръхнатоварваш за глезени коляни стави и така нататък, но той е спорт, който бие общо взето на едни и същи места, в долната част на краката. И какво мога да направи Кръст, човек за себе си? Общество. Какво мога да направи човек за себе си като превенция, защото аз почти не познавам... Тренировка на мускулатура, целенасочена, нали? Без да е свръх, да. Без да е свръх натоварването, разбира се, спинално с тренировките, които има по принцип. Просто допълнителна тренировка за тонуса на мускулатурата. Даже, нали, не е нужно да имаш такива крака, ако тонусът ти е достатъчно здрав, достатъчно висок. Идеята е, че с тази мускулатура ти добавиш допълнителна стабилност на цялата мускулатура, на всичките стави. И това нещо е много важно. Това нещо е много важно. Стабилността на организма. Допълнително да тренираш координация и баланс. Това задължително трябва да го правиш. Те си ни толкова, са има машини. Има машини, при нас, има босотопки, има властици. Не знам има, дали му го кажа, това при нас естествено всичко Богородица, може да се каже. Има един уред Хубер 360. Има го само при нас. Та има тренировки за координация и баланс. И то топ тренировки. Просто го давам като пример. Да. Това не ще ти качи нивото. Баланс и координация са много важни, защото така, в футбол има едни движения, които не, трябва да разчиташ само на един крайник. Дълго време. Дълго време, говоря за дълго време, да, в, да, да, екстремна ситуация. Да, да, да. Трябва да се обърне внимание. Координация, баланс, допълнителна работа за мускулатура. За допълнителната работа мускулатура, координация, баланс, дори художествената трябва да говорим. Защото там имате ни преобръщения, ние неща на крак те гледат. Инструмента и съответно. Снимки от стоп кадри, аз седя и гледам и аз не мога да си го представя как става. Точно. Обаче, като изключиме, примерно, пет отбора в футболни България, като изключиме по-силните ни състезателки по художествена гимнастика, никой друг не си обръща внимание на тези неща. Нито треньори, нито самите спортисти. Напоследък Кирил започва с млади тенисисти да работи и виждам, че работи целенасочено и професионално и както трябва, но като цяло си прав, за съжаление. Много аз съм говорил с спортисти и се очудвам как човек, който с това си изкарва парите, има доста под средното ниво, да не обида никой, но казвам го възможно най-културно. Да, и аз ги казвам ти неща. Доста под средното да ниво на обща култура по отношение на хранене, възстановяване, изобщо функциониране на човешко тяло. Хормонална среда, анаболна среда, катаболна среда, кортизоли, изпане, нервна система. Ти си наясно. Нищо, братко. Кортизола трябва да се изследва, тестостерон трябва да се изследва, да видят какво се случва с това тяло. Жени трябва да си следват също хормонално, изключително често, само че тия неща, нали, са обвързани финансово. Е, да. Ема като си решил. Е, да, да, ама, нали, трябва ако да си го решил. Ако си от отбор, който с сериозна амбиция, трябва този отбор да ги осигури тия неща, в крайна сметка. Също така. Те са някакви неща, дето то не е хубаво да ги коментирам, но просто са част от българския спорт, за съжаление, които пречат и на... То не, че пречета затрудняват нашата работа. Не пречета затрудняват. Колко голяма е мистификацията около прословутите лаборатории и центрове, на, да речем, на Милан и на Ювентус. На Милан е най-известен, но и на Ювентус, да, също така, че ние ако го имахме това, да видиш какво ще имаме. Аз не съм сигурен. Не съм сигурен. Барселона няма мистификация, те си имат лаборатория. Аз ходих на един конгрес там, на конгрес за 3 дни.
Но видях я там, нали, разгледах, няма никаква мистификация, хората си взимат изследвания, проверят ги, имат си хора, които работят в други болници, просто работят и за тази лаборатория, правят изследвания. Идва да правят леки, да. Примерно имаше за колагена, за пиене на колаген. Значи това е абсолютен рендимит. Сега това, нали, не е хубаво, защото има много фирми, които се занимават с това. Единството, което може би да работи, е колаген с витамин С, трябва да има вътре в добавката. И те даваха едно такъв екран. Да. Височината на ако пиеш вода и ако пиеш колаген с витамин С, освояването за 3 месеца, разликата е така. Окей, нещо освоява. Все пак. Някакво нещо. Така, другото, което също е... Също една труба пари, да. Беше много смешно, защото говориха за... Викат, единството, което работи в повече, вика едно нещо от свински уши, свински ръчета, вика, дето е като желе. Вика, в Полша го правят. Колаген пък. Не, пача. Пача, вече. Пача, те не му знаят името. Пача, те не му знаят името. Едно такова, дете. Едно такова. Желе, разбираш, с чесъм. Защото чесъм витамин С-то и това е единството, което може да се каже, че работи сам, нали... Бабите и дядовците викат, яш пача. Не, едва ли е толкова? Не съм сигурен, да, че ми е любимото ядене. И аз не мисля, че чак па толкова работи, нали? Но идеята е, че ето даваха пример с нещо, което горе-долу може да го ползваш за възстановяване на колаген. Всичко старо може да си го набавиш в организма, ако ти е достатъчно здрав, да си го образува сам. Стига да го предизвикаш. Стига да предизвикаш с тренировки, стига да предизвикаш с добро почиване. Също много важно. Да. Не говорихме за почивката. Тя па е. А, ще говорим за почивката. Ще говорим за почивката, защото скоро имахме тук тема покрай един наш състезател и после говорих с един наш треньор, извън ефир, нали? И той казва, виж, той много хора го пита, ама той как спи по 4 часа и възстановява, изглежда по този начин, нали? Вие виждате видимата страна на нещата и той човек, ако просто си лежи и си почива и не извършва физическа активност 22 часа дневно. И си е набавил всички необходими добавки, препарати, лекарствени и така нататък, тя мускулатурата почива и възстановява. Точно. И само 6-4 часа на ден сън, нервната система. Няма как да ти дава по-справните сигнали. Няма как да стане. Да. Ти си по-нервен, ти не можеш да си направиш нещата както трябва, не се усещаш, не мислиш над нещата, мозъкът ти не работи както трябва, не запомняш. Ще фалира чоготеките, бе, доктор. Никога. Петък и зъл, никога не има шанса. Не има шанса. Петък и зъл да не се прибират, бе. То, особено от спортисти, когато искат да влезе. Всички сме били така. Не, бе, ние някои продължаваме да сме не с чоготеките. Да, днеска сълата, малко не е удобно. Да, да. Но... много се подценява. Много. Съня и почивка. Съня. Просто аз... Възприятието преди за спортисти са бой, дворазови, триразови... Аз спиш, аз па 7 часа. Пич, ти натоварваш като за двама човек как спиш 7 часа. А имат възможност да спят, нали? Защо спиш 7 часа? Защо не спиш 9, защо не спиш 8? Поне. Е, 9 е окей. 9 е окей. 9 е окей. Имаш възможност. Да, за съжаление ти отнема от други неща, които са ти... Ти успокояват душата, които ти дават малко чил, релакс. Сирови, телефона, да. Да, или гледаш нещо, или да. Защото пък има и такива, които са доста спокойни хора и така имат нужда от нещо като кино, като книга, наистина. Но трябва да си дадеш възможност да се отпочине цялото тяло и мускулатурата като така част от нервната система, всъщност, защото тя не знаеш, че си е част от нервната система, мускулатурата. За да може да приема правилно сигналите, трябва да почине всичко. Какво се случва, ако не е възстановена до край нервната система, което се случва само след 8 часа сън, запомнете от това, моля ви се. Какви процеси се почват такът в организма? 8 часа пак не е толкова зле. Да, но поне 8 часа. Да. За спортист поне. За спортист и за всеки един, който иска да има високо представяне в професията си, независимо каква е тя, 8 часа сън е базата на всички бази, в смисъл, който ми каже, че се наспива от 5 часа, не се... Да, бе, мога се чувства, защото е по-млад. Аз съм се наспил за 3 часа и съм отивал на лекции. Което ясно, ама то си взима данъка после от нервната система. Точно така. До 3 дни... Какви процеси тръгват, ако е невъзстановена нервната система на един... Спортист. Примерно спортист. Тези, нека, които аз работя. Така. Да кажем, и с художествен, и с това мускулните травми са много чести. Мускулните травми просто стават нещо изключително често.
Какво е обяснението медицинското за това? Грешно подадени команди и лоша работа на... Ами мускулатурата не може да, не може да прецени... Сега това нали, звучи малко така странно, но не може да прецени стягането си. Степента на стягане. И просто се пренатяга и съответно влакната, гръмвата. Най-често е това. Може ли да кажем, че поради затормозена нервна система не се подават до край правилни коректни команди? Нещо такова се случва, да. Нещо такова се случва. Нещо такова. Угу. Това е доста така по-сложен процес. Грубо казано, да. Със сигурност. Да, но грубо е това, да. И за мен, защото те много обръщат внимание на хидратацията, разбира се. Супер. Само, че хидратацията не е основната причина за мускулните травми. Основната причина за мускулните травми, говоря за тия задно бедро, защото движенията, които правят футболисти, такива художествени, въобще спортисти, които имат едни по-големи движения, по-голяма амплитуда на движенията на долните крайници, те са неестествени еволюционно. Ние едва сме се качили на прави крака. Да, кога сме слезни от дърветата, викаш, кога да тичаме. Да. Но идеята е, че правят едни движения, които са много естествени за задната бедрена мускулатура. И ти ако не даваш достатъчно почивка на организма си, ако не тренираш достатъчно, стречингите също, да ни, спомене, ако не тренираш достатъчно тази мускулатура, тези мускулни групи, които правят най-неестествени движения, те ще почнат да се контузат. Прасец, Току-що получих просветление, да, защото аз след спринтовете задното бедро е просто същата вечер и на следващия ден. Викам, добре, бе, защо? Нали напред, нали пръстците, нали квадрицепса, нали с корема натягаме, да дигаме колената. Замисли се, като стъпиш и като си свърлиш. Ти при стъпването го напрегаш. Майко, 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 майко. Направо сега, като се сетих и... И прасете също. Натегнато денонощно. Ужас. И викам, добре, защо задното бедро? Всичко друго, как е? Чудо. Защото са неестествени движенията и отскоро... Са естествени, са вече. Те вече са естествени. Като предизвикаш, нали, така по-екстрен вече при футболиста, един шут, едно центриране, един спринт, при който нали, стъпваш, трябва да си стрежда, за да мога по-бързо да тичаш. При някои художествени гимнастички, тия опъвания, тия разгъвания, тия обръщане на кръка, назад, на напред. Отгоре, майко, майко. Това е безумие, сиване на коляло, някакви... Не знам как тия движения. Как им нахранихме спорта? Не, бе, той не го храни, бе, просто той си е, то това... Да, супер е, да. За това е спорта, за това е, труден, това е... Да. За това е професия. За това е друга професия. Хидратацията? Много важно. Тя е много важна и тук пак... Обаче си... сега тук... Двете гледни точки... ако много вода се пие, пък деминерализация, пък колко вода, пък каква вода... Това наистина един спортист пак трябва да се прецени сам първото. Второто трябва да обърнеш внимание по принцип той докато израства как е бил с водата. Защото не може един човек, който да е пил по 500 мл вода цел живот, изведнъж да го налиеш с 6 литра. Литра да. И 6 литра и той главата ще го заболи, че се отрови от вода. Да. Деца вика. Е нормално, то кръвно налягане всичко. Еми да, разбира се. Затова и тия неща трябва да се преценят. По време на израстващия период, говорим ли вече за големите спорта, да. За израстващи спортисти, в израстващия период на пубертета, всъщност какво са правили? Много е важно това нещо. Защото тогава привикваш организма си. Забележи, кое ти е било най- като хранене, като пиене, като спане, че тебе ти е най-добре така, както е било тогава. И ти е най-неприятно това, което ти е било най-неприятно тогава, както си нагласил. Да, после вече, нали, можеш да правиш промени, но те се правят постепенно. Постепенно и трудно. И трудно. И колко повече напред времето, толкова по-трудни стават промените, да. Много е важен израстващия период. Затова, нали, работа с спортисти, когато са израстващи, също е малко по-сложно. Кои видове изследвания, мисля, трябва ли човек да си прави подробни кръвни изследвания на всички видове минерали и вещества в организма, за да засече дали няма дефицити и така, защото имам приятели. Дефицитите, първо те много... Много вода пих днеска, дай да изпия 3 магнезия, нали? То трябва един, ама ще изпия 3, защото днеска се убих да пием вода. Е, за един ден организма. Деминерализация, ще тръгнат крампи и такова, и дай сега се нагълкам с магнезия. За крампите, чекай, започвай ти отговор на този въпрос. Добре. За крампите. Защото много така с тия крампи хората бъркат. Окей, може магнези да е виновен.
може нервната система, може някакъв проблем в гръбнака, да. Но много често е от съдовете. Защото вените, знаете, техните стени не могат да изтласкват кръвта, затова помагат мускулите. Така. И когато е много натоварен мускул, когато е много изморен мускул, той не може да помага. И започва да прави като крампа. Разбирате? Спазми. Все едно спазми. И тази крампа въобще не е свързана с магнези. И още не е свързан с кръст, примерно и това. Просто тотална умора. Капитализация и зор за кислород. И, да. И всъщност, много е важно, ако ще взимаш добавки и ако имаш такива неща, наистина да си изследваш пък на сметка магнезия, калци, защото и калци е много важен за крампите. Да. То при предаването на импулсите. Да. Трябва да го знаете, защото то магнези, не всички обичаме магнези. Панацеята. Почва с първото магнези. Болите магнези, да се възстановиш магнези. Изморен магнези. Да. Еми да, ама трябва да го пиеш с калци. И калци. Не защото са взимозаменяеми или защото са едно също друго или едно пред друго, а защото е част от тези неща. От напредането на импулси. С калци. Калци и магнези. Окей. Така. Чудесно. И също пак казвам за съдовете, ако ще си пият добавки, е хубаво да се взимат такива, които помагат на съдовете. Те даже са такива растителни и така. Трябва да си обърнеш внимание от какво може с тези крампи. Много рядко при спортисти са от проблем с магнези, защото те пият достатъчно. От деминерализация. От деминерализация. Да. По-скоро е това. Умора на мускула прави крампа, защото трябва да натисне да притисне кръвоносния се, да асистира на кръвоносния се. Да. Да асистира на кръвоносния система, точно така. Ти даже по-добре от нас изразяваш. Което не е много за мен. Хубаво. Еми! Чували сме го. Да. И така, какво ме пита са за водата, извиня? Нещо ме питат, дали, се дали, трябва да пият от 300... Да, колко и каква и моля си изведе формула и въобще и колко има ли минимум, максимум, имали сме хора тук, пият по 12 литра вода на ден, имали сме хора тук. Значи 12 литра безумие. Почти не пият. Има... 500 мл също е безумие. Водата обаче, често срещан метод, самата вода и употребата на вода и дозировката на водата е често срещан метод за сваляне на последни килограми в спортове категорийни. Uh-huh. Да речем, нашите елитни ММА бойци, тук е Дани Илиев, Жоро Валентинов, те са ми обяснявали, са ми разказвали как с намаляване на водата успяват да си направят кантара преди мачовете, нали? С 10 литра, 8 литра, 6 литра, 4, 2, 0, 0, 0. Те даже изглеждат по друг начин. Кантара му става, да. Да, да, не пият вода и даже изглеждат по-различно. Те, защото, нали, то им се отворен. Да, да, да. Нормал. Е така трябва да изглеждат. И всъщност много го правят. Много го правят. То за това, аз това казвам, че това е професия. Защото ти там трябва да правиш екстремни неща. За съжаление е така. Е, те са екстремни. Това няма много това е със здравето. Да. Но след това трябва да компенсираш. Но след това трябва да компенсираш. И това с 12 литра вода е пълен абсурд. Не говоря големи хора, които 6 е много. 130-40 кг. Колко? 6 е много. В смисъл, аз не мога да цитирам имена, примерно. Разбира се. Гаргоров, Емил Гаргоров, футболиста. Да. Той много си върши внимание, той затова игра много време, но той пиеше по 6 литра вода. Аз бях в шок, защото той, нали, е такъв дребен. Не е особено едър, да. И обаче се чувстваше добре. Но това е някакъв максимум. Аз си пия бая вода. Това е максимум. Не можеш. За максимум защо? От кой момент нататък започва да е проблем? Защото започваш да натоварваш кръвоносната система, започваш да натоварваш всички места, където тече някаква течност, стави, около мозъчната течност, всичко ти го натоварваш, ти прекаляваш, те бързите не могат да... Всичко това да го... Нали, те трябва да го преработят и да го изсвърлят. Не мога една туба да представиш се тази, дето е 10 литра и да си я изпукаш. Аз си я представям, ама ножко е. Не бе, ти ще изпукаш, ама как ще се чувстваш? Както и да го разпредиш деня, как ще се чувстваш? 10 часа си навън, по 1 литър на час. Представи си какво ще се случва. Половината време няма тези. Да, именно. Обаче това не е чак толкова окей. Те ти работят, ама като претовариш една система, нали? Не се чувства добре. Да. Има винаги при хората, които спортуват, особено ние дворазово, нали, търчиме по цял ден, десна една тренировка, сутрин, една вечер, нали, обезводних се. Да, да, окей. Не, просто взимай си... Поред мен. И такива изследвания да си правиш, това вече ако имаш някакви симптоми, които могат да те водят на тази мисъл, да, направи си на всичките микроелементи.
Ма си правиш на всички микроелементи да праскаш някакви изследвания и това. Ако ще си намериш нещо, ще си го намериш, по принцип. Има го и този момент, защото има и такива хора. Не говоря за спортисти, говоря за хора. И те другата края след не ходят, а доктор да ни каже нещо лошо. Да, това е другата края. Боли ме нещо. Или пък сами се лекуват и почват с такива изследвания. И да. Ти виждаш, идва и ви каза, ето, ето изследванията, които си пусна и ти гледаш някакви изследвания за 700 лева. Ти не му повежда, защо си ти? Да видя как съм. Да има. Да видя как съм. Е, добре, и казвам да е с една единица видели. Надолу. В смисъл, ако го продължиш това, то ще си прояви спокойно, нали? Да. Това не са толкова трудно възобновими неща за организма. От това, което слушам за водата, започва да излиза лека по лека, че дехидратацията е малко като хипогликемията. В смисъл, някаква всеобща фобия, дето никой никога няма хипогликемия и никой никога няма дехидратация. Има хипогликемия. Болните ли от диабет? Остави болните от диабет. Говорим за, знаеш, масови човек, който ако не хапна нещо сладко, ще припадна, ниска ми за харта. Е, нищо не ти е ниско, малко, да. Не, но има хора, които пък проявяват хипогликемия от време на време. Особено като си уморен, като си пътувал, някой път се случва. Аз имам футболист, дето ми е падал на терен от хипогликемия, без да е диабетик. И то млад момче. Имам едно, което от хипогликемия пък правеше епилептични пристъпи. Тогава пък, нали, беше много... Стивен Дър 19 бях с Ангел Стойков. Малко беше драматично на терен. А това никога, но аз не обичам с тези неща да правя рекламата. Никакъв случай не е, ама... За да се стигне до хипогликемия, по принцип ти в черния дроб и в мускулите, нормален човек... Ми той беше тръгнал в 2 часа. Вика, с неговото те осложнение има за 12 часа напред глюкоза и... Еми да, 2 часа през нощта е пътувал. Аха. Нещо стана, ние 4 часа трябваше тренираме, той не беше ял дори обяда, който му беше. Не знам, що не беше. Така си е решил, може би, своя килограм и нямам представа. Е, ако нямаш 20 часа никаква храна и тежки физически натоварвания и по принцип си слаб, нали, без достатъчно енергийни запаси. Нищо не знам защо го беше направил. Нямам никаква представа. Но нормален човек с нормалното осложнение, хипогликемия и дехидратация абсолютно. Да, и дехидратация, това трябва да нарочно си го направиш. Продължение на 2-3 дни. Да. И трябва нарочно да търсиш това. Дехидратация е много трудно, нали, вече в екстремни ситуации, като си някъде там. А масовото схващане, че като си активен спортист и съответно се потиш повече и изразходваш естествено вода, но и минерализацията, т.е. смисъл хабенето на минерали. Е, нали, това говорихме, да, ако искаш добавки, взимаш добавки. Да. Еми да, взимаш добавките допълнително, сега какво е количеството и това може си прецениш сам. И това може си прецениш сам, ама те си едни такива 325 мг, 500-600 мг. Ти с храната приемаш все пак микроелементи. Да. Което според мен даже е по-важното. Основната част трябва да ти е от това. Основната част трябва ти е от храната. Къде са водата и течностите по време на натоварване? За и против аргументи за прием на вода по време на натоварване. И зависи от натоварването. Да. При футболистите, особено при по-тежки натоварвания, съм абсолютно за. Пиенето на вода по време на натоварване и то не е нужно да са непременно тези изотонични тръмпитки. Вода. Аз съм поддръжник на това алкална и киселина вода, в интерес на истината. Макар че не са, тоя мит се разбива. Не говоря за раково, че лекува рак, да. Таки неща. Не. Е, без да влизаме в крайности. Без крайностите, но всъщност има значение. И е по-хубаво, разбира се, алкалната вода, защото ти наистина киселинно, алканото ти равновесие така отива по-към киселина, когато тренираш. Така речените изворни, меките води. Не изворни, не. А кои? Какво са като реклама ще така... Не, няма реклама. Казваме си всичко как си е. Горна баня 9,8. Това е, между другото, може би така в околността е най-високата алканост. Напротив, трябва да са минерални изворните. Са избор за пиене просто, така си ги пиеш. Окей, за това питам. За спортисти е по-добре минерално. Говорим за деминерализация. Да, за това питам. Да, по-добре минерално. Супер. Сега имаше по едно време, не знам дали още ще се поддържа това, аз това не се интересувах, беше, че трябва да сменяш водите, които пиеш. Което аз продължавам да не разбирам защо. И аз. Да го... Сега като доктор може би аз трябва да казва защо, ама... Но аз според мен няма не знае защо, да. И може и да знае, но не съм се така. Не виждам никаква логика в това.
Защото все пак в този живот не повечето неща са логика, дори и в медицина. Да, ми трябва да е подкрепено с някаква фактология, все пак, на която да се стъпваш, то да въртиш водите. Mm-hmm. Въртиш водите. Да, да пи, смяна пи, изворна пи, не само минерална, ама не само тази минерална, ама да смени. Е, са, нали, за обикновен човек само минерална не е окей, защото някакви допълните минерали там приемаш, ти без това ядеш, пий си нормална вода просто. Ако обичаш. Да. Но не мисля, че е опасно. Да. Опасно. Е, казвам ги тия неща, защото някакви хора изпадат някакви крайности, което аз се боря с това някакъв път. Хранителният режим на спортиста по принцип, хранителният режим преди натоварване. Какво влагате влагаш в това нещо ти лично, твоя опит? Много спортисти се пазят от въглехидрати, което е голяма грешка. Супер голяма грешка. Въглехидрати все пак са ти енергийния запас на организма. Първо енергията, после енергийния запас на организма. И страшно много бягат от въглехидрата, а всъщност не трябва да е така. Трябва да си преценяват, особено по време на подготвителен режим, дори да искат да свалят килограми, трябва да имат въглехидрат, защото не участва ли метаболизма на въглехидрата в организма ти, не работи ли, ти като взимаш по-много въглехидрат, след това нещата ги връщаш. И затова трябва да си разпределиш нещата. Първо, за да не се чувстваш уморен, и второ, да може да работи всичко това. Това говорим за футболисти и за художни гимнастички, особено, защото там при тях, нали, сеш какво става? О, да, да, фобията е жестока, да. Нали, предполагам. То и прекаляването, нали, да. Окей. Но и трябва да преценят какъв въглехидрат. Емо, ми взех еди колко си грам въглехидрат, от какво от шоколад? нали, малко, малко е различно. Не говорим за това. Знаеш, да. Бързи са това да не го толкова коментираме, да. Но трябва всъщност и на това да обърнем внимание. Не може да ядеш шоколад на обяд и после да очакваш да си намачиш супер, защото тя ти е бързата енергия, която ти че заспиш на мача. Ти до мача вече си забил. Ти вече си забил, да. Или примерно самия мач може... Я разкара за харта и до мача си забил вече. Точно така. Трябва ти бавни въглехидрати. И трябва пак да са определено ниво, трябва да прецениш според това да не си малко повече над нормата, която да се чувстваш добре. И така. Общо взето това е. Иначе, ако нямаш, нали, така подготвителен период, когато приема са мачовете или състезанията, е хубаво да обръщ внимание на след мачовето или след състезателното хранене. То точно това, дето най-малко се обръща внимание, точно това е най-важното, нали знаеш? То най-важното е тренировка, се не реши. Ами да. Щото хубаво там бирите, тия неща, дето много обичат, те и германците го правят, но дори германците знаят, че не е окей. Дори германците знаят, че не е окей. Кола след мач, за какво ти е кола, ако ще пиеш кола от газирия, дай на полувремето. Тя ти даде екстремна енергия, всъщност. Дали кола, дали пепси, по оригинална кофе, рецепта, да, тя да, половината е с захар пълна. И говорят и за... За бърза енергия и спи си я на полувремето, да, след мача за потета за мача. Ти, напротив, ти месо да се отпусне организма, ти го пукаш това. Алкохол вече си има другото. Да, ниското ниво на алкохол е в бирата, ама ти все пак не е също възстановява. Имало мая, имало... Окей, ама тогава по-добре си напри така напитка с тия неща, отколкото бира. И пак казвам, дори, защото веднага се дава пример за германците как го правят, дори германците знаят, че не е окей, просто продължават да го правят. Всеки, въжи ли... В крайна сметка достига доста по-високи нива. Въжи ли клишето въглехидрати преди натоварване и високо противно хранене след това, което да даде възможност на мускулатурата? Да, въжи. Това препоръчваш ти? Да. След ударно натоварване, след голямо натоварване? Да. Говориш. Хранене с високо съдържание на протеин. Да, дори преди лягане хубаво се вземе допълнително протеин. Защото то казина, да е това. Казина, защото най-бавно се разгръща. Точно така. Но това, нали, не е да ти е храненето. А след като се хранваш, така като лягаш след състезанието или след това да взимаш това казина. И то протеин, нали, който има някакви хора, дето смятат, че само ще бълчваш от него. Ма има, все още има и професионални спортисти, които го мислят това. Разбираш ли това? Ма това е вече пак обща култура и знание, нали, да различиш много... гейнар от суроватка, от казеин, от яйчен протеин, от... Да, обаче, че се свлекох на тосто. Да, обаче, казвам ти, има професионалисти, които... Има, аз познавам хора, които нищо не разбират. Да, и така и... Даже, но, това, че, но това, че не разбират, не ги спира, нали, да...
Не бе, философстват. Добри, талантливи и такова, но нищо не разбират. И не, да, и вика, да, аз си знам. Аз си знам, да. Какво знаеш, бе? Мосирата. Еми, лошото като почна да влияят на другите от тях, защото са талантливи и добри. Така. А, ето, това е другия проблем. Българския спорт и кой? Медицината и това. А, страшно много митови легенди има, които се поддържат. Защото при едни стари спортисти е имало ефект, сега новите спортисти решават, че трябва да се върват, но всичко води към идеята, че тези неща не са окей. Okay. Ето, говорим примерно за протеина, как не трябва, как заради хидратите. Как въглехидратите? Ще стана много тежък, ай стани, бе! Ай стани, бе! Да, ай стани, бе! Ай, ще стана много як, ай стани, бе! Да. Ай стани, бе! Така се става, от днеска за утре. Не... И малко затруднява нашата работа, съвсем категорично го казвам. Не говоря не само за мен, говоря за всичките доктори, които се занимават с спортисти. Просто я затруднява, защото като всеки нормален човек, разбира се, спортистът почва да търси някой, който ще му даде мнението, който той го има, така или иначе. И се намират. Confirmation bias. Не? Да, точно. Да. Точно. Еми. Хубавото е, че се отваря света и навлиза още много и много информация непрекъснато. Въпросът е, кой има склонност да, кой има склонност да я ползва. Защото тя хубава има информация, ако не я ползва. Храненията сутрин. Едно от най-дискусионните хранения е храненията сутрин. Да се закусиш и да не закусиш. На гладно ли да тренираш, да не тренираш. Сега не е да тренираш на гладно. Категоричен съм. Категоричен съм. Другото, което е сега, сутрешната закуска... То пак ще казва, това индивидуално е. Малко, нали... Така, с това малко избягвам въпроса, но по-скоро индивидуално от към спорт, защото на художествена гимнастичка е хубаво да има повече въглехидрат. Ще ти обясня защо. Защото сутрин, като го вземе този въглехидрат, тя не яде до много късно и има първата и тренировка около 6 часа. Тя тогава не може да яде. 6 часа? А, те тренират по 14-12 часа. Да. Като имаш ли индивидуалното по време на тренировката имат малко сядания. Първата и тренировка била 6 часа. Да, бе, тя, нали, не вярва като обясняваш, че 14 часа. Всеки път, като учува, всеки път ми става лошо. Да. Няма... Аз като отидох там, когато ми звънна Лена Раева, си викам, какво? Там ще подмятат нещо. На втория месец се фанах за главата. Ма те с фрактури играят, бе, човек. Та с чупване на крака, Мадлен Радокан с чупване на крака, взе златния медал на Олимпиада. Лаура, която оперираха с диско херния брутална, момичето, взе златния медал на Олимпиада. Тя е невяна, вика, аз паднах нещо, вика, тук си мисля, че ми схвана. То е един ден, втори ден, тренирам си и това. Ерика с дупка в ощава, глеза на взе златото. Как така, бе? Жени. Ми, женската амбиция между жени. Женската амбиция изключително не трябва да се подценява. Жени. Няма така амбиция в света. Какво е това търпение? Еми, защото 5 години това го тренират 5 години, за да може да стигна до този момент. Ти представяш си, 5 години да правиш нещо и да те спре някаква булка. Ай път да видим дали няма да го взема. Много амбициозни бяха тези момичета. Те по принцип са художествената много амбициозни. Кой за да го издържа цялото това нещо и да се подложи. Който не е амбициозен, няма как да. Не. 6 часа, 8 часа, 14 часа. Та, това тръгна да кажам. Та въглехидратната е много важна. Да. Докато спортиста може да разпредели, защото той може и при тренировка си вземе нещо, по време на тренировката, ако примерно си осигури изотонични напитки, може с тях да приеме някакъв въглехидрат. Но те трябва да заредят, примерно, защото влиза после шарбот 6 часа. Много трябва да зареди. Трябва да зареди, защото някой път се случва да трябва да отслабват и тогава не трябва да обядват, примерно, или не трябва да вечерят. Но липсата на вечер е по-зле. За разлика от другите хора, които отслабват, при тях по-добре да не обядват, а да вечерят след последната тренировка. За да може все пак да има някакви вещества, с които да възстановяват. Точно така. Да. Точно така. Разбира се, не е нищо да не ядат на обяд, но нещо съвсем така... Да. Особено тия отслабващите. Защото па те не могат често. Той това да, е проблем при тях. Да, да. Те не могат да си направят чест режим, с който да забързат метаболизма и да си взимат. Няма как чести хранения. Ти като имаш две тренировъчни сесии по 6 часа днес, кога да ги правиш тия чести хранения? При тях е много така. При храненето е много трики. Другите спортове по-привилегировани в това отношение. В смисъл... Не мисля, че са привилегировани. Кое?
Те ми медици джудисти, да са по-добре. Те пък е, там пък и дебне кантара, той е джуд. Еми да, ето, той не пие по два дни вода, изсъхва, че след това трябва да излезе да го... Много е, няма... Спорт е професия, както всяка професия си има специфичности, които трябва да си дадеш тялото на тях. Идва тук надран човек в топ форма, ама ти казвам нарисуван. И казвам, колко най-ново слава да сте знае? 14 кила. Откъде бе? Откъде бе? Откъде бе? Не ми вика, трябваше и ги свалих. Откъде? Това е мъчение, човек. Това е мъчение. Особено пък аз, нали, мога да ти кажа, за мен си представам, това е мъчение. Не, да свалим 14 кила, деца вика, много време да ни проличиваме. Да, ама... Той няма откъде се, но да, така изглежда. Откъде бе? Не свалят вода, дехидратация. Категории спортове е чудо. Качват категории, свалят категории, решават, че трябва да се по-ниска, по-висока. Той е тренера му, каза се, той е приема 80 кила и той е мил, имаш матч другия месец, но е 65. Е, чак такива няма, според мен е чак толкова категорично. Имали сме такива случаи. Има, да. От по-горна, по-долна. Е, по-долна, да, ама. За три дена е дял по една ябълка, не пил вода. Това е, това е, това го правим. Чудно чудесата. Върви една от няколко години, имаше случай с един футболист, не искам конкретно него да го цитирам, който го бях купили в чужбина и първата година му бях казал, че само ще тренира, няма да играеш, защото не е изобщо готов физически, има много талант и много качества, много хубаво пипа топката. Въобще не е готов да излезе на терена. Върви едно усещане и каза, че има изключения за 4-5 футболни отбора, в които се работи професионално, че има много голяма разлика тук в физическата подготовка и възстановяването на нашите специално футболисти в сравнение с, да речем, специално Италия, но не само. Само. Колко е голяма тази разлика? На всяка раз и голяма е, но... Що? Защото не се работи професионално за отношението на самите спортисти. Те ли са демотивирани, защото не им плащат достатъчно? Къде се къса? Някъде се къса, но отношението не го приемат за професия. За мен това е. Не го приемат за професия. И второто. Отношението към медицинския екип в на тези места. Никой няма с такова отношение с такива, нали, финансови параметри. Някой наистина професионалист да отиде да помага. И това не го дърпам към мен, защото съм доктор и разбираш, и към медицинска част не е окей. Okay. То се отразява веднага на резултатите, какво значение има? Не, но това показва отношението и към останалата част от хората, които работят този свят. Нивото на професионализъм в другите звена. Точно така. Затова го казвам. И това са проблемите. Първо, отношението на самия спортист въобще не го приема за професия. Това е огромна част от тях. Все едно, за какво тогава го правиш? Защото те не са им толкова високи заплатите в изключване, пак казвам, 5 отбора. Ако целта ти не е да си категорично най-добри, да дадеш максимума и да продължа да се изстреляш, защото веднъж се живее, все пак. Да. Аз наистина не разбирам. Така. Да отидеш да отбиеш номера, после цял ден по кафетата, окей, нали, ама то ти... Можеш, ма вече като си... Ма занимавай се с нещо друго, то същата работа. Или пък примерно да си вече готов спортист, вече да си... Тогава окей. Но... Сега то кафетата, нали, не кам да не ход по кафета, сега няма се затворят вкъщи. Но така, това е, значи, до къде ще ти не чех, че се... Къде се къса нишката? Да, това е отношението на самия спортист и отношението на съответното звено към медицинския щаб, който трябва да помага за основно за възстановяването. И сигурността от гледна точка на това да е спокоен спортиста, че каквото и да стане, има на кой да разчита. Защото според мен това е много важно. Къде седи кондиционният тренер в йерархията между вас и съответните спортисти, защото в футбола специално си има и кондиционен тренер, и старши тренер. Ами смятам, че е на равнището горе-долу на доктор. Кондиционен тренер, защото... Работите той... заедно, да, той е трябва, ти си на... Не, под... трябва да работим заедно на едно ниво с кондиционен тренер. Не е въпросът кой над кого и кой дава задачи. Не, напротив, някой път има толкова специални кондиционни треньори, дори българи, български вече, които са наясно с нещата и даже могат да те насочат самия теб като доктор. Аз не...
Аз не страдам от... Има вие какво да научите от тях? Да, аз не страдам от огромната идея, че разбираш и доктора. Тук всичко ще реша, нали? Не. Не. Много важно, Бринка е кондиционен треньор. Ама истинския кондиционен треньор. Нали? Не е то, дето казва, хой тича и там и това. Защото за... ако се възстановяват от една травма, ако кондиционен треньор не разбира, ако медицинския щаб не разбира, ще ти дам пример с мускулните травми, нещата ще се повтарят и повтарят, защото една мускулна травма има тих период. Примерно ти, нещо за което примерно, ти трябва 6 седмици да се възстановиш, за да започва един, особено в България, отново, това е проблема пак заради тия медицински неща, и това е обикаляно около България, Сърбия, нали, знаеш ги тия, дето ходят наляво надясно. И се започва, ама тя ме оправи за толкова време, оня ме оправи за толкова време. Вълшебник, да. Вълшебник, и се започва едно. И той примерно, трета седмица обвръща се, само че тя има тих период. По тих период имам преди, че може една седмица ти я тренираш, да, даже да изкараш една тежка тренировка. Може да изиграеш матч, говоря седмица, не за 20 дни. Да. Може да изиграеш матч. На следващата тренировка, едно отскачане и болката, особено в мускул, или по-нагоре, или по-надолу, и усещаш. Ти смиш, че е ново, не е ново, пич. Това е старото, което е. Слезнал то си е онова, просто не е... Точно така. И когато няма достатъчно разбирателство между тези сегменти в, дали в клуба, дали в федерацията, тези неща започва да се повтарят. И не ме разбира погрешно, че в Барселона това се случва с Дембеле, аз там не мога да им коментирам медицинския щаб, нали? Това ще е смешно да коментирам медицински щаб и кондиционни тренировки на Барселона. Там може да си е биологично нещо на това момче, но идеята, че нещо подобно почва да се получава. То тук го има и риска, сякаш, че много хора извън професионалните спортисти получават някакви контузии и си казват, то ще ми мина и става хронична травма там. Че... Е, да, това съм. За съжаление, повечето хора, които се занимават аматьорски спорт, са целите в хронифициращи травми. То ще мина и става хронична после. Казвам ти, че всички са, аз съм сигурен, че и той е с някаква хронична травма. Някъде си. Я по лакти, я по... Да чукна дърво нямам, единственото, което е... При по-дълго заседяване ми се схващат мускулите около кръста, като направя 5 крачки, нищо. Е, добре. Само това. Поддържи мускулатура. Стрема се. Да. Стрема се. Но предървя ми кръста. Предървя ми кръста, но само мускули. Смисъл, като правя 5 крачки и минава и по никакъв начин не ме ограничава спортовете. Смисъл, значи всъщност не е проблем. Това е нормално. За човек, дискомфорт. Е, за човек, който толкова много тренира 40 години, е супер нормално. Дискомфорт. Стремим се. Нема се да. Мускулните или травмите на ставите са по-често срещаните, от кое повече трябва да се притеснява човек и кое до кое води, защото простата логика е, че ако нещо не ти е наред с мускулатура, то рано късто удря в ставите. Да. Това е така, аз го, нали, ти го казах за продължението на мускулатура, и това е така. Да. Другото, което е, сме си говорили в операционното, дори като сме, прави впечатление, че дори на доктор Хуверов, оправи впечатление, че преди като е оперирано, не са били толкова чести връзковите травми, т.е. травмите на вътре в коняното на предна кръсна връзка, на стенищите връзки, на връзките на глезените. Може и да има общо с храната, която ядем, докато израствам. Недостиг на... Мисля, че да, може и да е с качеството на храната. Не говоря, че, нали, с тия, че в България е по-лоша храната или това, просто какъв, качеството на храната. Какъв дефицит би предопределил по-честите травми на еластичните тъкани в ставите? Дефицит на какво? Некачествения протеин, протеин в храната, т.е. старо месо, стари такива неща. Другото, което изкуствените неща, които убиват повечето витамини, минерали в зеленчуци и плодове, с които ги поддържат и ги карат уж да растат повече и по-големи. Това не означава, че по-голяма ябълка има повече. Вижте, това вече не означава това. Вече не означава това. Някога означава. Това означава, че държава повече вода. Има ферми, които означават това, но... Окей, в масовия случай е научена да задържа повече вода, да расте по-бързо себе. Това, да мога да расте и това, виж каква... Да удари на кантара. Виж каква ябълка има. Пари са си, тя на кантара си тежи. Всичко си е бизнес, да, в този свят, така е. На кантара си тежи. Витамините. Пийте витамини, не пийте витамини. Пийте много витамини, внимавайте да не пиете много витамини, не пийте витамини, пийте витамини. В смисъл, какво правим с тези витамини? Сега като аз пия витамини, да знам, защото
Спортистите. Така трябва. Не могат за мен спортистите да направя разлика дали пия или не пия витамини. Спортистите трябва пия. Да пият, защото при тях има екстремни натоварвания. Трябва да пият, общо взето добавките са на хубавите фирми са направени, така че нищо няма твърде много да вземеш. Ако ти е здрав организъм, повечето неща се изхвърлят от организма. Което да. Ти е нужно. Което ти е нужно. Което не успееш да му отразиш. Когато си болен, когато имаш малко по-екстремни натоварвания, когато не се чувстваш добре, трябва да прецениш според ситуацията кои витамини да засилиш. При проблем с нервната система са Б комплекса, повече Б витамини. При проблем с здравето, това просто за някакъв вирус или нещо, витамин С, трябва да го увеличиш, иначе не трябва да е много екстремно. Да. Ато, ето и така нататък. Витамин Ето е примерно добър антиоксидант. Не самото витамин Е, а в процесите на разкарване на боклуците от организма. И така. Но като спортист, според мен, трябва да взимаш допълнително. Просто няма как си ги добавиш. Ти трябва да ядеш така с едно голямо количество зеленчуци. Не можеш да ядеш 4 кг портокали. Да, защото не трябва да взимаш и другото. Да качиш витамин С-то. Да, именно, да. Така че витамините, според мен, трябва да се взимаш. И минерали. Пак казвам, магнезий, калций, окей. Но не означава да пиеш по 15 магнезия на ден. Човек, който спортува, трябва... е добре да приеме допълнително витамини и минерали. Да. Разбира се, без да се увлича. И да преценява според състоянието си. Ако нещо го преценява, вече тогава идва изследването. По принцип, което професионалист трябва да си прави. В началото на подготовка, ако реши в края на подготовка, преди началото на състезанията или състезателния период, за да видя, ако има нещо, което не е окей, да го правя. Кофеина? Кофеина е много окей. Нали? Ще ти кажа защо, да. Първо, че... да, той с него не трябва да се прекаля. Но да. Зависи какво да прекаля. Да. В едни 100-120 мг дневно, така, за сърцето даже е много полезен. Освен това, тази тук все едно хубава в Англия. Alertness, как беше на български? Тревожност. Не тревожност. Alertness. Мобилизация. Едно, мобилизация, точно, да, много правя. Аз се правя на англичани, все едно в Англия съм работил. Тази мобилизация на организма много, много добре влияе на това нещо. Когато имаш, пак казвам, такива по-сериозни натоварвания, като по-сериозна тренировка или преди състезание, не е лошо да се вземе, като вече зависи какъв спортист си. При футболист може повече количество, при боец може повече количество, при художествена гимнастика трябва много да се внимава. Заради концентрацията? Заради кофеина и заради това, че те все пак трябва хем да са ручен, хем да не са превъзбуден. Да, да. Тоест едни 40 мг, тоест едно кафе, окей. Не повече? Не повече. Говоря за състезанието. Защото при тях не трябва да са превъзбудени. Допълнително са превъзбудени, почва се едни... Просто човек, представи си превъзбуден, как ще си... Това е голямо състочение при тях. Кои други добавки включваш в твоя базов пак? Ако оставим... То зависи. Ми отметнахме витамините, минералите, някакъв кофеин е окей. Аргинин, примерно, аз много обичам. Първо помага за разширяване на съдовете. Той помага, нали, за кръвното да го държи малко по-ниско. И второ, така, влияе на нервната система. Има нещо с обвивката, ама тук не съм сигурен химически как действа. А друго, което ползвам, беталанин. Беталанин е едно от нещата, които категорично работи. Задейства митохондрите и просто категорично работи. Дори да не вършиш в момента някаква физическа дейност, докато го пиеш, те влияе на физическото ти състояние. Да, разбира се, но 5 дни да пиеш беталанин и да очакваш, ще станеш по-здрав. Не, но идеята, че дори тогава... Това да е митохондрите на клетката, т.е. енергийни обмени, отдаването на енергия от клетките. Директно да повишава нивото на енергийни обмени. Тя, ако тренираш заедно с това, ти 100% си покажеш нивото. Супер, това, и, това, и това се доказва в сериозни изследвания, не в... някакви такива странни, дето, нали знаеш, да, да. Където излизат. Е в NCBI, в CDC има ги тия неща, точно за беталания. Помага за отслабване страшно много, когато спортист трябва да отслабне. Нормално, като оптимизира разходването на енергия.
и мобилизира. Лошото е, че има един лекостраничен ефект, но нещо за 20 минути се зачерват очите, някакви тръпчици усещат. Тръпчици, и гличките са много. Да. За някои са готини, за някои се стряскат. Ай, първи път, да. Какво става? И аз така бях първи път. Но някои пък въобще не реагират. Един и същото, от една и съща фирма, едно и същото количество. Някои въобще не го усещат като така, но пак им влияе. Друго, което ползвам, изотонични ползвам, не за друго, защото по-склонни са да пият, когато има е нещо, да, не е само вода. Да, и гледаш да, са, нали, да не са с много сахар. Аз без, ама нещо да имаш, от само вода. Еми да, няма как са. Защото някой вика, ето какво значение има, нали работи. Ми не е така, аз ако съм спортист, ще си търся, защото вече има толкова неща на пазара, аз ще си търся, ето е с хубав вкус, много ясно. Естествено. Еми да. Ама само това търся. Еми да. В смисъл на 4 литър вода вече. Протеинови вафли обичам. Не, калориите, там просто обичам да ги дам, да. Обичам, аз си обичам други вафли. става просто, че те имат като калории са гордо като вафлите. Само че знаеш, съотношението там протеина е доста по-добро. Нищо с няма, това вече има и с стевия, и с хубав протеин вътре. Да. И... С хубав вкус, защото едно време... Няма го този обем храна, който трябва да приемеш, за да то, си набавиш така. Веществата вътре. Геочетата с въглехидрата са ми много важни. Добре дошли. И в спорт като футбола, и в спорт като бойците, и в спорт като художествената гимнастика. Геочетата с въглехидрата са ми много важни. Също витамин Е, казах го аз. Да. Доста неща, но при мен е това, че първо преценявам спортиста какво имам биена нужда като единица спортист, не говоря за цял отбор. И второ, много е важно да видиш спортиста какво е склонен да пие. И третото, да не се оливаш, защото и това съм го правил, това от опит го знам, просто не е хубаво да се оливаш с добавките. Трябва да ги ограничиш, може да ги редуваш, но трябва да ги ограничиш. До някакво не мога да пият по 16 хапчета, дето не дава. Масови е спортуващ за здраве, за какви контузии най-много трябва да внимава в долните крайници от вашия опит до момента? Мой опит, тъй като на нали, това оперираме колена, е менискусите, връзкови апарат на колената, задната бедра мускулатура, прасец, ахил и глезена също връзки. Какво се изразява превенцията? В упражнения за стабилност и здравина за мускулатурата. За стабилност, координация и мускулатура. Просто мускулатурата трябва да тренира. Като как? Тия клекове просто ме побъркват мене. Що? Защото това, ако имах някакъв модел... Аз не правя клекове, аз съм краката си тренирал само с спринтовете. Ако ти покажа какво прави на капачката и какво прави на ахила отзад... Клека. Ти ще се фанеш за главата, ти няма повярваш, че един човек може това да го прави цял живот без контузии. Си инстинктивно съм и на кръста. Бягал винаги от клековете заради кръста, защото много лесно ми се спазмират мускулите там и съм си пазил. Еми да, защото ти изведнъж балансът идва само на кръста. И цялата теж идва на кръста и то кръст изведнъж гледаш, той... При едно клякане три пъти твоята тежест отива върху капачката и място, където се плъзга. Представи си го това нещо, три пъти да отиде върху някаква част от тялото ти. Плюс штангата. За това питал ли си Мареса, клякам с 250 на 66. Той е трибойс, не е човека. Не... А той, да. Правил се. И то хрущял, нали, той, идеята му е да умекотява. Това е муна, къде викаш. То хрущял там, идеята му е да умекотява. Ехо, той ще умекотява, но в един момент какво правим? Тоест пълен клек с тежест. И за мен е пълен абсурд. Сега това, нали, вече има доста спорещи хора с мен. Пълен абсурд. Според мен, след години, както сега се подиграват на някакви упражнения, където са правили 70-те, аз съм сигурен, защото те около 90-те ги получват тия клекове, знам в фитнеса, изключително много стават популярни. Аз съм сигурен, че след 15 години или 20 ще започва да се подиграват на тези клекове. Поради натрупване на медицинска база данни, която да потвърди. Това е скандално е просто. Аз за крака съм... Аз не казвам още да не клякаш живота. Не, само спринтовете правят за крака. Не ми е... И си има толкова много упражнения, които можеш да правиш. Машини, уреди, изолирани упражнения? Ми да, дори лег пресата ти на лег пресата не клекаш целият ти самия. Може си прецениш тежеста. Да, лег пресата между другото. Може си прецениш тежеста. И там вече също трябва да си преценяш. Сега има някакви екстремисти, дето и там. Те натоварят, за да видят другите колко са сложили, да не мислиш. Да, също.
на лежанката също. Гордия поглед около залата. То все пак, нали знаеш човек, там къде е това. Ма нека, бе, щом го зарежда. Еми да, щом го зарежда и се чувства добре, да, крайна сметка. Не пара на никой разбор. А каква е ролята на, защото говорим за превенцията, каква е ролята на точните обувки, защото за всеки спорт си има примерно за, за борбата, борцовки, за штангите, штангети. Има, и тия новите са много стегнати, особено за футболистите, и при някой от тях не е окей да са с тези обувки. Започва да правят на петата отзад ни такива характерни, като шипчета на коста, и почва да правят проблем. Просто, но това пак, това вече не е при всички, не? Някои. Защото хората... Много са стегнати обувките, новите футболните. За футболните, да, и отделно, че в момента гледах някакви изследвания, че масово вече те обувки, които са по-новите и по-скъпи, които се произвеждат от долу на петата, имат едно такова като повдигнатинка, която е супер. Леко така вдига това крака е в петата и предната част на крака надолу леко. Той не чак, не, това е, това не е така чак, но леко смисъл така надолу, да, смисъл не. Леко надолу. Съвсем леко това наклон, просто по-вдигнат и по-крака на петата. И този наклон е окей. Този наклон всъщност е окей. Аз мисля, че това се случва с тези неща, с цел ги правят тези фирми вече така. Защото изключително много отпуска ахила, т.е. ахила, движението му е много по-отпуснат се чувства. Ти не сещаш, той е пънат. Да, няма такова опъване на сухожилието, когато петата е на земята. Особено като си спортист, е изключително важно. Аз даже като почна да ги боли нещо ахил, това веднага петички слагам. Да дигнем крака. Нали, не говоря за екстремно дигане, нещо от екстремното дигане вече. Не на токчета. Отива на, да, отива на... Не на токчета. Горното дигане на петата е супер. Те са тия по-известните марки всъщност. Трите по-известни марки правят такива, другите не ги правят. А за штангите, примерно штангетите, които са пак нагоре така? Да, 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 те са тази цел. Да, то точно. Пак е прикрък, то е става цел. За това тия клекащите, аз за това ти казвам, че те натоварят толкова много ахил, и никой не се ще сложи нещо отзад. На петата. Той опъва ахил, опъва. После болят ме ахилите, сигурно оттичането. Не е оттичането, пича. За масовия спортуващ, с гледна точка укрепване на мускулатурата на краката, изолираните машини, точно така. Ли са най-по-добри или да се мъчи все пак да тръгва по кросфитърските балансите и скачането по мостопки. Това, защото аз там на моменти ме е страх. Като видя някой човек как се мъчи да скача върху кутия, като видя, че не е готов. И като видя, че всеки скок му е предпоследен, преди пиролов. Като почва тренировки, ако не е тренирал или е тренирал, или не е тренирал просто кросфит. Но на хиперекстензия, на такова, на машини си има достатъчно, които да. Строго изолирано да си натовари съответния мускул, без никакъв риск от контузии. Е, никакъв риск. Абе, общо, ето е никакъв сега. По-никакъв, да. Погледнеш. Ти можеш да почнеш да го правиш толкова кросфит. В крайна сметка тия спортове се появяват, защото хората се кефат. Да, вие ортопедите сте фенове на кросфита, аз знам. Но трябва... Не, да, те са много изражди на четата и да ти кажа. Идват за малко. Пълната операционна. Да, са за малко. Неделните спортисти са по-забавни. Идват за малко. Неделните спортисти. Цяла седмица стои на бюрото. И в неделя и в събота отиде с отборчето на фирмата да играят. Аз нямам такъв, който да не е полуинвалид. До-долу. Нямам такъв. Аз нямам познат, който да не рита. И схьорите аматьори. Просто са... Аз съм си късо менискус на ски. От тогава не карам ски. Безумие. Аз инстинктивно станах сноуборди, защото ме достраша за краката и сега съм по-добре. По-безопасно. Да, да, да. Сега съм по-добре. По-безопасно. Но нямам приятел, който да не рита седмични мечлета и да не е полуинвалид. Нямам такъв. Нито е. Чакай, полуинвалид. Ема не, повечето са. Но страшно много имаме. Непрекъснато нещо. Предни кръстни връзки на колената. Футбол е изключително много натоварва колената. Да, и глезните. Но изключително много колената. Колената са една изключително сложна става, която се е променила страшно много еволюционно заради пак изправения стоеш. Говоря за тази еволюция, защото тя е важна в този свят. И на тебе всичко ти отива там, цялата стабилност. И ти не мога, пак ти повторя, не мога цял ден седиш е така на стола. И неделята ходиш си в етата поза и след това да отидеш там да се таковаш и да правиш някакви центрирания, да правиш някакви шпагати и да се протягаш с един крак, докато друго ти балансираш. Няма как да не се контузиш. Няма как да не се контузиш. Точно. Няма такъв случай. Освен, нали, вечер да не ходиш допълнително след фирмата си тренира за подръжно. Те, които се гледат, да, те са друга порода. Okay. Те са друга порода. Точно така.
След определена възраст, ако си решил да правиш някакви неща, трябва да си подготвиш организма за тях. Без значение ли го става. Говориме за спорт или нещо друго. То се пренася спорта в нещото друго. След определена възраст, ако решиш да си... Именно. Да, във форма. Просто след определена възраст трябва да се пренася на всякъде. Той не си дете да станеш и да отидеш да ридеш приятел. Да, да. Не си подрастваш да станеш и да отидеш на дискотеки и да отидеш след това на, на лекции или на училище. Не, вече трябва подготовка за всичко след определена възраст. Ти го знаеш добре. Тренировките с тежести ли са основата на здравото тяло в, по принцип? Не, може да след определена възраст. И със собствено тегло, но резистент тренинг им казвам. Резистент тренинг, да. Да, без значение каква е тежестта, дали си е твоите или... Да, резистент тренинг е основата да поддържаме мускулатурата. С какво друго да я поддържа? Плуване също. Плуването е един спорт, който е така позабравен от хората, които, нали, не са професионални спортисти, но плуването е изключително добър спорт за човек, който иска да се чувства добре в собствената си, в собственото си тяло. Защото първо натоварванията върху стаите са никакви, а едновременно с това връзкови апарат и мускулите ги развиваш без да натоваш другата част в тялото. Второ, дишането ти е по друг начин, ако знаеш как да плуваш, разбира се. Да. Защото и това има значение, но то не е толкова сложно да го, не, да го разбереш. Не, ритъма се хваща. Да, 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 да го разбереш. И трето, самата вода влияе на кожата. Добре, без значение, че нали, хорирана и така нататък. Няколко пъти спомена криосауната, привържен ли си на екстремните методи за възстановяване, които да предизвикат шокова реакция в организма, която в крайна сметка донесе полза? Да, да. Защото аз съм много за. И за криосауната, и топлата сауна. Привърженик съм, ако си за отпускане, много обичам сауна, криосауна, сауна. Е така да го направиш. Да. За отпускането и съответно криосауна, сауна, криосауна. Тоест обратното студено. Да има контраст. Да. Да има контраст. Само че аз съм привърженик на контраст, нали, на контраст, но съм привърженик да я има сауната дори при такова възстановяване, че след това да имаш натоварен. Само че след нея вена трябва да имаш нещо, с което да. Аз си хода на криосауна, да, като хода на нормалната сауна, се бухам после в студеното стояване. Точно така. Да. Което, за да има шок. Но пак, нали, този шок трябва да се пресине от организма. Не може някой като мене да го прави това, защото ще, ще тупна там. Идеята е да си с достатъчно трениран организъм и да знаеш колко време стоиш в едното и в другото. Ни правим по 2-3 15 в топлата и в студеното. Ти си добра форма. Окей. Общо взето е окей, да. Но, но ако, усещам го като но, ако човек почва нещата, трябва да ги прави за кратко време. Да. Не ме озъбва, не ме натоварва, не ме... В смисъл, наистина ми е окей. Да. И пак ти казвам, това функционалното възстановяване, като масажи, като апарати, като всичките тия неща, трябва да се правят. Колело след натоварване, да може малко да отпуснеш, да може малко да се раздвижи в друга насока мускулатурата. Да разнесе. Да разнесе. Малко да, да помогне на съдовете да работят. Точно за това да ти кам крампите, които са при голяма умора, да може да дадеш възможност на мускула да помогне на съдовете. Така, също е много важно. Как се справяте в натоварванията с адаптацията? Това, че тялото свиква към определение на натоварване и в един момент спира да усъвършенства системите, адаптира се, почва да ги прави с по-малко калории, с по-малко енергиен разход. Как се... Това не е лошо. То не е лошо, но за да надгражда човек трябва да има стрес. Адаптацията е проблем в някаква степен за високите спортни постижения, защото тялото свиква на едно и също натоварване, адаптира се към него, спира да расте, спира да подобрява. Не, така честно, трудно е справянето, защото много често е съпроводено точно тогава с контузии. Точно в този момент, когато се опитваш... Овър да максимум да... Да, когато се опитваш един максимум, той е достигнал и много време го поддържа. Ти изведнъж се опитваш да дигнеш. Това е както със свалянето на по-дебел човек да сваля килограми и по-слаб човек да сваля килограми. По-слабия ще има много по-трудно да свали 5 кг, защото той вече организъм няма откъде да дърпа. Е... Също и това е енергията, няма откъде мускула започва да не може толкова. Няма вече, то няма. Просто както казах, нали, всяко нещо трябва подготовка. Т.е. ти трябва едни допълнителни неща да включиш. Към това особено като става про за мускулна работа. Пак за тия мускули говорим, но в крайна сметка спорта е това. Да. Трябва да включиш една допълнителна мускулна работа към работата, която прави по принцип, с която постепенно да увеличаш, за да може после нея да намалиш, обаче да увеличиш основното натоварване. Разбираш ли? Да. И е по-дълъг процес. Да. В интерес истината. И затова са тия подготовки, подготвителни лагери на спортистите. Това е идеята на тях, защото се очаква, че ти си стигнал максимума, организмът ти почива
И след това не да върнеш стария максимум, а да го дигнеш да тази подготовка. Да. Това е идеята. Да. То затова, нали, ти казвам, е съпроводено при някой от хората, защото, нали, все пак всеки човек има различно ниво, на което може да стигне без да има проблем. Затова пък има и доста контузии, за които много обичат да обвиняват треньорите, но треньорите не са виновни. Много често просто така се случва. Понякога просто така се случва. Да. За любителите има ли... Глупав въпрос, който задавам, но го задавам заради хората, защото много се стремим да помагаме на хората да си преодоляват страховете и комплексите. Има ли възраст, когато човек е късно да започне да се занимава с спорт? От гледна точка на страхове, точно от контузии, от увреждане. Няма късно, има по-внимателно. Защото, нали, има хора, които на по 50 години решат, че трябва. Защото, примерно, получива някакъв инфаркт, не дай си Боже, или нещо, само каза, че сърцето не е добре, трябва да почне да спортува. И той трябва да почне. Тогава просто нещата ги почва постепенно. И основните неща са велоергометъра, не колелото навън, а колелото навън. Да. И пак повтарям това плуване. И чак след това отива към фитнес упражнения, към тичания и такива неща. Или спорт друг. Или някакъв друг спорт, разбира се, който харесва. Да. Просто зависи от възрастта, така започваш. Но никога не начинът на започване зависи от възрастта, а не винаги мога да почнеш. Винаги. Дори те боли нещо, може да почнеш да спортуваш. Да, стига да знаеш какво ти, да. Да не е проблем за самите движения. Да. Какви сте генералните наблюдения за нивото на спортуващи хора тук и на познание на хората за тялото им? Аз съм много претенциозен в това отношение. Ми всъщност доста хора така се интересуват. Като че ли тръгва на добре? Да бе, много хора, аз даже така съм очуден. Супер. Важно такива хора, които както го видиш няма да си дадеш сметка, че това се интересува. Но той просто е почнал много рано. В смисъл много скоро. И затова примерно така. Но така много се интересуват, но това е хубаво. Защото... Това е супер, това е хубаво, това е супер. Са тая дума спорта е здраве, ама наистина спорта е здраве. Тот спорта е отражение на способността на тялото ти да извършва някакви базови движения и въобще на общото ти състояние здравно, ако щеш. Ми, разбира се. Спорта, то едното допринася за другото, ама другото пък е невъзможно без първото, в смисъл те си върват ръка за ръка. Една система, която трябва да поддържаш от всякъде. И да не я натоварваш от другата, нали така. С какво най-много е натоварват от другаде хората, съвременните? Аз мисля, че неспането е по-голям проблем даже от цигарите, алкохола, да речеме, като естествено храната основа. Да, защото понеже като не... Само извиня. Да, разбира се. Защото като не спиш, остави, че нервната система, то метаболизма ти отива додолу. Метаболизма ти се забавя изключително много. Не може да взима нещата и нервната система дава сигнала, защото тя се храни от въглехидрати. Нервната система. Тя не се храни от протеин, от въглехидрати. Да. И започва да трупа въглехидрати. Защото мозъкът си казва... И не е възстановена. Ме ми трябва енергия. Ти при какво искаш само, че аз си натрупам въглехидрати, за да мога работа. Защото не ме оставаш на мир. Ти два часа спиш, ходиш там, пиеш, пушиш. Пушенето, като не си спал, как ще изхвърлиш бокуците от тия неща от организма? Чудесно. Как? Като метаболизма ти е додолу. Няма как да стане. Чудесно обяснено. Това е. Тоест има пряка връзка между недостатъчния сън и трупането на излишни въглехидрати в тялото. Категорично. Дебелението. Категорично, да, да, да. Тоест това казват стрес. Той даже и стрес е свързан с спането. Стрес. Ти ако не спиш, ти ще си под по-висок стрес, защото не може да се възстановят нервните клетки. Не, зависи от човека, имам предвид. От хормоналния баланс, възрастта. Може ли политнекоректно за една минута да навлеземе в стрес само? Да се поставим моя стрес със стреса на прадядо ми, да речем. И моя стрес... Колко драматично звучи. Стрес е... Дали някой не ми е дигнал телефона? Да, бе. Дали някой закъснява, защото го чакам, нека той не идва. Ти много правилно го каза. Дали някой на светофара не тръгнал на зелено, защото си блее в телефона и аз съм му свирнал отзад. И това е някакъв
страшен стрес. Е, много хубаво почна разговор насам. Ето за това е спането, защото ако си спал 4 часа, тия неща ще те впечатляват. Ще обезумееш жестоко, да. Ако си спал достатъчно, камък да ти падне на колата, ще се оправим. Секунди, да, свърши се живота. Стрес и някакво така е стрес. Съвременен човек е много стресиран. Аре да го събоставим с стрес преди 3 поколения, когато 5 деца са оцеляли 2, когато си бил абсолютно беззащитен пред 90% от вирусите в природата, а когато вечерта си е било интересно дали някой няма мияте за коли и ти вземе, ти прибере животните. Е, това са вече, да, екстремите. Но тогава е било нормално. Ама то, това е било стресът. Тогава е нормално. Е, да, ама сад, кое е толкова страшно. Човек, ако ще си намери стрес, ще си намери. Да, да. Каквото си търсиш, това си намираш. Мислята ми е, че много хубаво и много налепо оправдание. Същото е като някакто ми каже, нямам време. Е, да. Хвам един час за потребяме, нямам време. Превода е мързиме. Да, ми не кажи си мързиме, имам приятели и казват, сега е кога, мързиме, сега не ми занимава. Ай, то ти тебе ти минава. Няма воля, мързиме. Всякакъв мерак да го тормозим и изчезва. Да. Оценявам откровенността, виж, е така, много ме мързи, забрави. Я викам, добре, хубаво, да смениме темата. Ма ми кажа, нямам време, ай стига сега, нямаш време, нямаш един час. Та така със стрес. Силно наценен е за мен стрес. Но както ти казваш, човек ако реши да си го изведе като причини... Ти викаш наценене, да обаче наистина има хора, които нали, не спът поради някакви причини. Те го преживяват като стрес. Ти ако в продължение много време не си даваш почивка на организма, не говори само за спане. Както ти сам казваш, някои пъти като легнеш, като се отпуснеш, има значение. Ако нямаш време да отпуснеш организма си в продължение примерно на 10 дни, аз съм сигурен, че ти ще така... ще възприемеш стреса по друг начин. Е, сигурно. Това ти казвам, че има сигурно хора, които примерно с години, две примерно, не са спали нормално и нормално почва ти пи битката на светофар като идиоти, защото виж не си тръгнал оранжево. Да, не си фанал стоп. Не си тръгнал на портокала на ябълка. Да не са. Не те. Аз се чугувам със стреса, защото според мен е силно наценено и такова дежурно оправдание, малко като нямам време. Това че оправдание, да. Но всички, които ме познават, знаят, че единственото нещо, което мога ме свали е да съм недоспал. Не ме плаши ни работа, ни тренировки, нищо не ме притеснява. Не съм ли се наспал, да не си наблизо човек. Правда ме... Това ти казвам. Всички са така. Всъщност всички хора са така, просто е ни не, се свикнали. Не, приятели спът по 3-4 часа, свикат, аз съм супер окей, спа 5 часа, хайде, няма ли да ставаш? Не, няма да ставам, се наспа и тогава ще дойда. Да. Не, няма да става. Това за мен също е много... Не, бе, няма да стана, да видиш. Това с това става нерано. Като се наспа тогава. Това става нерано в това общество, кога ще го променим. Според мен, това не е еволюционно вече окей. Не е окей за човечеството да става 8 часа. Всеки човек се чувства изморен 7 часа. Няма 7, човек, който 6, се чувства изморен 7 часа. Аз, между другото... А преди 7 с... въобще не го коментирам. Ама ние редовно си говориме с него... За, и с гостите ни за спортния холивудски елит, така да го наречем, хора от типа на Скалата, на Кевин Харт, на Рони Колман, на Арнолд Шварценегер, нали? Хора, които тялото им е част от продукта и от образа и които задължително трябва всеки ден да тренират, за да изглеждат както изглеждат. И понеже от едно ниво на успех нататък ти си даваш газа под найем изцяло, времето ти спира да е твое, менеджерът ти реди календара, той ти казва, нали, 8 часа си на интервю, 9 часа си на това, 10 часа си на благотворително, 12 часа си на себе. И ти, реално, 3 години напред, времето ти не е твое. И тия пичове, всеки ден ги гледаме, благодарение на социалните мрежи, 4:30. Да бе, помниш 5 часа сутринта. Абе, как ще станеш, ще тренираш в 4:30, в 5 часа сутринта, бе? Не изпускайте тренировка. И нека деня ми да започне в 7 часа нормално. Черма, съм то няма живо пиле, то не, черно Марко свет. Марко Бърг беше направил света спиле, едно от 4:30, става, почва, тича, това, онова и ходи си легна от 9. Не, в 8. То малко... Не, то по принцип... Аз като доктор, нали, не е окей да кам, че раното не е окей, че това, ама... Сега в крайна сметка не е окей. Не, окей. Преди се наспавал, зарежи се. Тия самоцелни и станах в 5 часа и какво? Медал даха ли ти смисъл? Не? А не, много хора се гордейства, че става трябва. Страшно. Мен, това ми е много странно. Еми, и да, какво? И то сте ти и още 3 човека София Будни. Да, да. Браво! Страшна работа си свърши сутринта. С кой бе? С кой бе? С администрация ли? Колко бе да е страшно?
Наспиване. А, залитането към самолеченията и хапчетата в хората започва да става голям проблем. Има ли случаи с спортисти, които... Аз се отказах това даже да го коментирам. Защото аз не... всеки вил е, да, пием, взех си антибиотик. Как така го взе? Не мога, това не мога да се превръща. Е, тук пием си едни неща, ама що и пиеш? Еми, щото е така. Еми, те щатите са го измислени. Един аспирин не мога да ти дадат без рецепт. Ако ще да, не знам какво да направиш. Нали? Няма, това е. Точка, ибупрофен само. Оправи се. И няма избор. То според мен това е по-добре вариант. До някъде. Има и момента, че... От двете крайности говоря. От това всеки да ходи да си... Да си... От двете крайности това е по-добре. От двете крайности това е по-добре. Да, по-добре. От двете крайности. Наистина. Но и тия самолеченията, при спортистите е много неприятно това обикаляне. Из цяло България и цяло Балканите при доктори по това също е много неприятно, защото те си решили, че ли са някъде. Някой съотборник им е казал и те решават, че това си е самолечение също да ходиш да обикраш като глукушка. Това е, но аз се отказах да... Крайна сметка всеки си търси интереса в този свят и може би е нормално. Според мен всички ние не трябва да се отказваме, защото то, малко като за финал ще го илюстрирам този пример, ама той пример е важен, защо трябва да слуша внимателно такива разговори и защо по-често се радваме, че има възможност хора като теб да ни гостуват тук. А, когато вече стана големия проблем с Сашка Васева и вече когато беше много зле и трябваше спешно да оперират живот спасяваща операция и мъжът ти, в който с удоволствие бих взел една тояга и би го бил на гол около един час, не съм привържих на насилието, не призовавам към насилие, казвам просто как се чувствам. Каза, опитахме всичко, ходихме насякъде и бяхме и по врачки, и по гледачки, и дори при един шаман във Франция. Това е малко балканска черта. Обичам. Това е, това е престъпление първо към болния човек, второ към... Към болния човек. То е най-вече престъпление към болния човек. Ти го доубиваш с ти идиощини да го водиш. Да хем удаш, надежда хем. Ослепяваща жена от мозъчен тумор да я водиш по врачки и знаеш какво, дори при шаман във Франция, бе. Свърх специалист в шаманството. Ей, да. Той що ми това не е помогло, значи няма какво друго. Няма какво друго. Да. Това, между другото, друго сега се сетих, докато го каза това, защото според мен е важно да го кажа. Поне така да го кажа в своето предаване, хората започнаха масово, като изключиме там, нали, за пластичната хирургия и там слагането на късета и това, масово почнаха да ходят в Турция с идеята, че там, че тук няма достатъчно добри доктори в някакви области. Това не е така. Това не е така и аз, нормални интелигентни хора се убеждават всеки ден, че тук има и уникални доктори. На какво го дава всяко нещо? На суетата, на възможността, че там, понеже по-скъпо, значи сигурно. Значи по-уро. Някаква пак балканско ли е, българско ли е психология. Да те заболи така, да извадиш. Не знам. Платиш дебело да те не, заболи. Не, така се не искат българския доктор да е окей. Иска да си мрънкат за нещо. И е изключително удобно да нещо да не им се получи като лечение, като инвитро, защото в България има добри инвитро. Да. Даже дори така, изключително високо ниво. Ходят в Турция. Но що ходите в Турция? Първо там човека, да, той се прави, че ви обръща внимание, ама дали ви обръща достатъчно внимание? Дали е същото? И второ, защо решихте, че... Какво като е Турция? Айде, там за присъждането на коса забелязвам, че наистина там явно някакъв метод ползват, който е по-специален. Но пък май тук се получават нещата. Но това са, нали, но за истинската, за тази медицината, за лечението говоря, и кардиохирурзи имаме, и абе така и за супер сериозни неща имаме, онколози имаме. Той за... Няма братче, той ще отиде в Германия, някакъв, той ще отиде в Турция. За офталмологията, примерно с лазерното премахване на диоптри, там всички ходят в Турция, всички почти много. Което не е така, и във Варна има, тук не съм сигурен в София дали имаше също. Има хора, които са много, много, много добри. В ортопедите, травматологията. Не, това е безумие. Някаква идея така се насажда, че сено в България никоя професия не е достатъчно високо ниво. Може би някакъв период. Но мисля, не е от доста време. С общи усилия ще успеем да го преди беше Германия, сега е Турция. Говорете повече. Общувайте повече с хората, обяснявайте повече, за да може да
се върне по някакъв начин доверието и в крайна сметка това, което и ние се опитваме е всячески да накараме хората да се интересуват повече от здравето и от телата си, да учат и да знаят повече, благодарение на специалисти като теб, да учат и да знаят все повече за начина, по който функционира човешкото тяло, защото окей, ние го пречупваме през спорта, да, добре, но в крайна сметка представянето е понятие перформанс, знаеш, явно сме любители на английските термини, то важи във всяка една сфера. Ти не можеш да си добър певец, добър какъвто и да било менеджер, компютърджия, какъвто ще, когато трябва 10-12 часа да си на супер концентрация, не бе, супер кондиция, да си вършиш добър. Не бе, някой нещо ми говори, аз въобще такъв все едно, малко ми е, някой ще не мога сетъл. Не съм успял ти в операционната, не са същите нещата. Всяка, абсолютно във всеки, във всяка сфера на живота е важно възстановяването. Във всяка сфера на живота е важно възстановяването и във всяка сфера на живота е важно поддържането на човешкото тяло. Между другото, слушах сега, при Роган беше някой, без значение кой, и той разказваше за концерт на Rolling Stones. По случайно се бил в Остин, Тексас, където той се премести да живее, защото там е пистата за Формула 1, пистата на Америките, тя е в Остин, Тексас. И те са използвали пистата, защото е много голямо обект, нали, с логистика и с инфраструктура и с големи трибуни, и там е бил на Rolling Stones в концерта. И той каза, този Мик Джагър, който е на 79 години, примерно 2 часа не се запря. Само че от всичките тирове, многото тирове, с които идва сценичното оборудване и така нататък, единият тир е подвижен фитнес, в който този всеки ден влиза и работи 3 часа, бидейки на 79 години. Ти иначе няма как 2 часа да, болява, да. Ама ти няма как да дивееш 2 часа на сцената. Като си имал този живот, нали, да, по-особен. Да. Нали се сещаш, той е да, мармалат. Ако не поддържа в момента, той е... 50 години тотален мармалат. Да, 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 спад, да, атрофия. Ама не, усти, как въобще ще станеш на 79 години? Как ще направиш 5 крачки? А не 2 часа да дивее на сцена и да скача и да търчи, и да танцува и хореографии да прави, и да кофе и да... Не става. Просто така, работи по друг начин. Заради... Да. Слушайте специалистите и си обръщайте внимание. И какво? Твърдо със спорта от тук нататък. Покрай спорта и до спорта. Ми покрай спорта. Твърдо в операционата. Това ми е основната работа, но да, твърдо покрай спорта. Просто така. Успехи за напред и говорете повече с хората. Споделяйте ги тия знания, защото хората имат нужда. И трябва да ги бутаме към това да знаят повече за себе си. Да знаят повече за медицината, да знаят повече за човешкото. Просто аз се интересува от правилните източници. Това също е. Е. Да, за правилните източници си говорим. Е, да, благодарим за отделеното време. До нови срещи. Успех. Мерси много.